Елза? Искаш ли да излезем на дискотека ни сега? Защо пак зубриш ти, не знам. Излез оттам, хвърли учебника. А бяхме на разделни, но вече не, защото почна семестъра. Искаш ли да излезем? До сесията има време. Имам контролно, Анна. Да разбрах. Консултациите ще помогнат. Помни, Ходи на лекции, ходи на упражнения. Ще си вземеш изпита. Искаш ли да излезем, да пием с теб до сутринта? 8 декември е и плюс това, колежката ни е рожденичка. Ще черпиш елке, учебника вече на изусти и време е да върви. Не мога да се справя. Имам 4 контролни, 2 курсови. Спокойно, ползвай пищов. Не, предния път ме хванаха и сега имам 0 текущ. Последно контролно, пожелайте ми успех. Предавам се. Просто препиши. Елза, знам, добре ме чуваш. Започна сесията днес. Ще бъда смела с висок текущ, макар и с махмурлук. Аз моля се за 6. Отиваш с 5 точки, макар че учи ти, но аз ще съм до теб. Искаш ли да препишем